Национален младежки форум сам по себе си е едно пространство, където младите хора могат да се съберат и да обсъждат идеи, могат да обсъждат теми, които са част от тяхното ежедневие и по този начин да формират мнение, което да бъде представено на хората, които взимат решения. Младежките организации сами по себе си работят с млади хора всеки ден, развивайки най-различни дейности, обучавайки ги, провокирайки ги да правят най-различни неща, които са полезни за тях самите, докато Национален младежки форум по-скоро оформя техните мнения, т.е. събира мнение, създава пространство за диалог, което е по-различно от останалите младежки организации. Май означава това е абревиатурата на Младежкия авариен екип. Младежкият авариен екип работи както в такива мероприятия, които са инсценировка, така работи и в реални ситуации. Също така има и състезателна част на първата долекарска помощ. В реалните ситуации работи когато има някакво бедствие или някаква авария, работи само единствено в една такава, как се казва се, зелената зона, където е най-безопасно и съответно се грижи за населението, като раздава примерно чайове или вода, храна, дрехи. Антоне, да ми помагаш. Казвам се Момчил Стоев и станах скаут още преди да стана ученик. Дадах своето скаутско обещание на 7 години и от тогава съм активен член на организацията. За мен скаутството е станало не само организация, в която членувам, не само начин на живота ми, може би повече философия. За мен най-важният принос на доброволчеството е това, че прави младия човек креативен. Качествата, които съм придобила не само в МАЯ, ами и в Български младежки червен кръст, са изключително много. Например, направихме доста по-контактна личност. От към първа помощ съм се научила съответно как мога да помогна на близките си дори при едно леко порязване. Знам как да реагирам, което е много хубаво, защото най-големият проблем при първата помощ е това дали няма да се паникьосаш и да вплескаш доста нещата. Това е възелът на приятелството. Казва се четирилистна детелина. Много е важен първият човек, който те научи да го правиш, защото с него ставате приятели за цял живот. Затова се казва възел на приятелството. Наистина е, може би, един от първите възли, които всеки скаут научава, защото трябва да може сам да се слага връзката на униформата. Всичко това се случва благодарение на факта, че сме се обединили доста хора, които имат много опит, много енергия, много желание да работят, много ентусиазъм и това е нещо, което всъщност ме мотивира всеки ден. Мотивира мен, мотивира и колегите ми, мотивира всички тези млади хора, които започнаха да се занимават с това нещо и му повярваха.